Как се роди идеята за DupeFit ли? DupeFit е патентована система за домашни тренировки за жени, която цели изграждане на хармонична женска фигура. Също така развиваме качества като сила, мобилност, издържливост и гъвкавост. А как се роди? Това просто беше едно много естествено продължение на цялата ми треньорска дейност. Аз от 14-та годишна стъпих за пръв път в фитнеса, преди това съм танцувала. И си спомням много ясно как като гледах какичките в фитнеса, такива здрави каки, си казах, не, аз искам да изглеждам като тях. И тогава започна моето пътешествие, my journey, my fitness journey. Докато през 2011 година, бях на 23 години, станах съответно и персонален треньор и моята мечта се сбъдна и започнах своята треньорска кариера. През годините съм тренирала, изучавала различни спортове, като кросфит, бодибилдинг няколко години, силов трибой, републикански шампион съм по вдигане от лежанка 70 кг, категория 57 кг. И последно време много ми е интересно бягането и доста го изучавам. Като в основата на DupeFit онлайн тренировките стоят методите на Iyengar йогата, защото Iyengar йогата стои в основата на физикалния фитнес. И знайки всичко това, което съм научила за тялото, определено виждам прогреса не само в себе си, не само в методиката, но и в всички клиенти, които се доверяват. Те са стотици и хиляди минали и доста са останали, за което за мен е чест. През 2017 година родих и много исках да се върна отново в залата с клиенти, но нямаше как да продължа по същия начин с персонални клиенти, защото все пак все още съм с новородено бебе, кърмих и доста им беше ограничено време. И тогава умната ми главица реши да направи групови занимания на живо тук в София и направих за 0 време 2 групи напълних, 50 човека, които си останаха, по-голямата си ядро редовни до началото на пандемията 2020 година. И аз трябваше да доизкарам тренировките, които хората си платили в живите занимания и ги направих онлайн съответно. Те пък се записаха и нови хора и така започнахме да правим и онлайн тренировките и разбрах, че хора, които са искали до момента да тренират с мен, тъй като не съм предлагала този контакт, макар и онлайн, аз имам жив контакт с моите клиенти. Да се запознах с много хора от цяла България, от цял свят по този начин. И така се роди идеята за DupeFit.